Здравейте, YouTube! Аз съм отново Игър Бой 918, епизод 3 на Survival. Мината. Малко направихме извън камера една малка мина. Че намерихме нещо. Една малка мина и стигнахме до едно доста хубаво място. Както сами виждате. Намерихме ровина. Знаете, че ни показах как я направихме това. Желязо, мали, готови сме до живот. Направо, желязото е едни от най-редките неща в Майнкрафт. Защото като направите айра неща, после от айра нещата може да съберете Diamond неща и Gold. Защо говоря като някакъв неграмотен мангал? Защото искам да ви разсмея. Защото може би си мислите, че аз съм много студен и скучен, ама не. Можем да говорим като мангал. Не съм правил видео наскоро, поради факта, че бях на лагер. Няма да дам допълнителна информация за този лагер. Само да кажа, беше много як. И намерихме кол най-накрая през тези дни търсене. Истински дни. Крипър, малей. You don't say. И така. Надявам се да намерим много хубави неща, но за жалост ние ще сме прецакани. Чай да ям. Ще изключа за малко звука, защото не може да ме чуете много добре. Как ще минем пък сега? Че пък ти Мартин тук какво направил? Марти се казва. Oh shit! Shit! Сега пък left the game. Гати прецакването обаче. Трябва да призная, че просто гати лавата. Загубени сме. Тази лава ни разби. Буквално ние сме вън от играта. Ако сега обаче загинем, край. Наистина този път наистина край. Защото всичките наши неща ще изчезнат. Нямаме резервни неща. Трябва да го затворя. Да, блокира го. Само да не ме запали. Плиз, но запали го. Сега ще ползвам малък чит. Явно сме прецакани. Намаля. А сега пак какво? What the fuck?
Мале, не искам да го виждам човека, ама много е зле. Можа да умре толкова много пътя. Толкова много пъти. Просто епик фейл. Както един мой приятел казва, епиц. Тъй като е зле по-английски. Се вижда това фък. Извинете, че го казах. Се пак ще го телепортирам, но пак ще умре. Просто имам това чувство. И ако изведнъж свърши видеото, да знаете, че ми е свършило времето от Бандикама. Бандикама, мисля да го сменям. Дали съм взел айрона? Разбира се. Уф, дърт. Точно пък то искаш. Точно пък това. Еми, имам грабъл. Вамва! И така, днеска умря 1000 пътя. Моя скъп приятел. По-скоро ефтин. И така. Мале. О, извините, че казвам тези думи. Да проличи, че съм от България. По-скоро Сливен. Няма значение. Казах твърде много. Злато. Добре, злато е ми. Я помисля за другите неща. Добре, че имам меч в себе си. И сам трябва да накарам крипъра да гръмне. И направо ще е епик. Сам трябва да накарам да гръмне. Какво правиш, бе, гад? Както виждате, защитници си на златото. После ще го разделим голда. Така ли е айрона. Аз не взимам всичко. Той... И ще се върнем за златото. Златото е технически ненужно. Трябва ви айрон кирка, за да вземете редстоун. Мале, той се